И защо да не изберем истинския живот? Фейсбук. Фейсбук не е истинска комуникация. Това не са истински приятели. Ти реално не знаеш нищо за тези хора. За мен това е нищо. Забравили сме да общуваме, забравили сме да се докосваме. Един от моите най-добри приятели, който е на 80 години, Рикардо, и той на времето е работил с София Лорен, с Фелини. И тези хора са работили заедно по цял ден на снимачната площадка и после вечерта излизали отново заедно. Кръстосвали улиците на Рим, обикаляли всички барове. След това слизали долу на реката, пушили цигари, пеели, танцували, говорили си за поезия, за кино. И така до сутринта. И на сутринта пак отивали на снимачната площадка и работили заедно. За мен това е истинския живот. А, аз това не го разбирам. Когато, тогава. Когато изкарам пари, тогава ще започна да живея. Всъщност, ти какво искаш? Ами, преди да бъда много добра актриса, аз искам да бъда свободен човек. Затова ми харесва на изток. Мръсно. Хубави хора. Свобода, религия, чиста вода, хубава храна. Това тук. Това е икономическа война. Така не мога да разбера как някои хора не могат да спрат да спят с чичковци и с левички, които вонят само и само за да си направят кариерата. Тъпо ми е, че си с нея. Това е. Това е. Показахте истински живот. Заминавам. Имам билет за февруари.